Да, не са подобрано. Прави се чудесно. Кико. С ръками. Ели, нали няма да го забравиш? Наша Рождена Христос и молитвата си препоръчва с тия своя матер. Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Айде, деде, нема да плачеш вече. Къде е пилето? Пилето къде е? Къде е пилето? Волем да пръстеш. Волем да пръстеш. Сега, едно коридорче, така направите да се отворят вратите и майката да застане на вратата. Отвън. Номер едно Кирчо, къде е? Сега бе Кирчо. Така. Айде, комичко, къде си ти? Ето, чакай. Сега. Ти казваш сега. Айде, не. Браво. Нема повече, нема. Сега, приемате го майка? Да. Така, нека да ни пусти там и да нарещи това. Така, еврейски го даде християнски го подаваме. Сега, честито свето кръщение на новородените дечи, за нека Бог да им даде здраве спасение на тех, на семействата на кумове, обич и уважение и добри съотношения между вас. Нека подателите нови, които пристъпват в Божия храм, да бъдат добри последователи на християнското движение. Амин. Амин. Сега вече може. Той му се спинка заради това. Няма, че няма. Я виж как снимам, бе. Бе, как снимам. Браво, браво. Къде е Кит? Няма да то ми Значи ние това лето ходихме, ние сме разкавала Тя ще дохапа тихо. Добре, няма. Опасно е, опасно е.
Не е така. Ели с децата и ти се върнете в черквата и с погачата ти ще си захраниш децата. Попа сега си го каза. Айде, Кико! Айде! Кико! ще Ели си се върнеш с децата. Дай на баба ръцете, мама да държи. Има мамо, така трябва. Какъв е ритуала, мамо? Погачата ме да. И си се вътре и си ги захрани. Това е свекърва. Ето въда си ги, сега си ги за... Тук. Бивата вода, малко така да не се задаваш, защото е нещо. Айде. Ти малко да туриш така. Лошото да не Не, баби, не. Айде, баби. Тези неща трябва да се преверят. Да. За да си знае кое Сега ще къде е. видим, да. Галя, кое на И кърпата после. Ми се даде да вземам да се замием. Да, взимай си. Така, и Ели, дай сега. Не знам, къде е плика с това? Стой. Ели, ето къде е един плик. Имаше един плик с иконите, вътре за Те косичките не. това са за Бояна и за Сашко тия. Иконите трябва да писаме да ги сложим. Сега има ли значение? Ами има, да. С тази картичка, където е. Е съставена на сам. Да ги обмъртам. С червено. Внимателно те да не ги дадат. Коя е? Дай, другата ми дай. Те, Дай. Василе, там къде е местото, Василе. дори и това. Така. Та на Сашко, а другата така, нали? Е, така както бе, Така. Ели, ако такова ги върни, Ели, върни ги тук, за да им ги дадеш тук. Тук ли да ги дам? Ми да. Добре. Дай си им ги в черпа. Не, отвънка сега. Отвън, може ли? Що не си в черпа така? Я дай сега. Кажи. Кой ще те мие? Ели? Я ще си. А? Галя, пушни Ели да му такова кърпата. Мани това кръстете. Тук е кърпата, бе. Ели ще ти я даде. Доберете. Айде, Ели, дай си кърпата. Дай сега сапурчета да сложим в кутията. Сапуна сложи в кутийката и това. Как си е? Така, готово. Пак си го превери. Така. Много рива това маленко. Не, много. Така ли си е? Не, той не. Бояна колко голема беше пък. Това е за тебе. Много съм ви благодарна, че приехте. Да станете кръстници, Саша. А това е за тебе. Още от нас не го привържи. Родички си. Дай на децата ти. Много хубаво и нас всичко. Нали? Да. Въпреки, че котото рева, ама не той, Как ще му се смере много? Вие не знаете какво е редно. той, защото му се спинка заради това на мама. Той чак се... Е така. Е така. Да. Ма да ги снимаме четиримата? Да, вътре в църквата четиримата. Саша, елата тук сега да си гуш Кико да дойде. Кико да дойде, ама от другата страна. Така, сега имената. А къде е? Чакай, кръщелните не ми ги отнесе. От другата страна ли? От другата страна. Много ме годи нас, тук има притеснение. Много е яка, нали? Направо. Много е готин Кико. Снява се дали ще му станат дрежки, ама гледалка. Бе, помня си, бе. Кико, ти обичаш ли да ми вам, бе? Да. Как ми не сме късни, бе? Те пари тук ще ги съберем, за да видим с бабата. Кико, за себе си снимам с бабата. Лапа се снимам. Айде. Пушни баба, няма да пуснеш